Скъпи приятели, днес сме се събрали, за да кажем последно с Богом на един човек, който си отиде от нас и остави кървящи рани в сърцата ни. Сигурен съм, че ни слушаш, приятелю, и искам да знаеш колко много означаваш и ти за нас и колко много те обичаме. Той бе един от нас, но се ожени и вече го няма. Дано там, където си, приятелю, няма повече сълзи, тъга и скръп. Един ден и ние ще сключим брак, друже, и ще дойдем при теб. С Богом, приятелю! Нека последната твоя приятелка ти поднесе цветя в този момент.